съвременния свят операторите в контролни стаи обработват огромно количество информация, понякога дори хиляди параметри в техните видеопотоци. Тъй като е невъзможно за човешки оператор да реагира правилно и бързо на всички тях, проблемите могат да излязат извън контрол и в крайна сметка да прекъснат вашата операция. A10 Solutions следи всички параметри и незабавно и автоматично прилага процедури за корекция към всички производствени машини, участващи. Използва се за промяна на вредните резултати, коригиране на опасното поведение или намаляване на рисковете в реално време, точно когато се случват. По този начин решението на проблемите във вашата среда е незабавно, без грешки и не е податливо на емоционални предизвикателства. Тъй като решението ATEN извлича и реагира директно на данни от видеопотока на оператора, не е необходима модификация на софтуера за производство. Внедряването на ATEN е по този начин икономически ефективно, бързо и съвместимо с всяка съществуваща производствена среда. Дайте ни харесване, абонирайте се и оставете коментар, ако искате вашия бизнес да се възползва от автоматичното откриване и отстраняване на грешки,